Комбо! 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 Всички полудяха по тези комбо оферти. Представяме ви най-добрите парфюми, плюс допълнителни подаръци на неустоими цени с до 60% намаление. 7 продукта с ароматите на Тициана Теренци и Байредо за под 100 лева. Представяме ви екзотичното комбо. Кристал, клоник на Тициана Теренци Кирке и Рау Хюман, клоник на Байредо Библиотек. Плюс 3 мини парфюмни масла, парфюм без алкохол и ароматизатор за въздух. Тоест 7 продукта само за 99 лева. Побързайте, защото количествата са ограничени. Авант, клоник на Крита Вентус, или Джор, клоник на Dolce & Gabbana White Blue Intense. А защо не и двата заедно? Плюс 2 мини парфюмни масла, парфюм на водна основа и део спрей. Всичко това само за 89 лева. 12 продукта за под 150 лева. Да, това е луксозното комбо. Плюс 2 део спрея, 3 мини масла, освежител за въздух и дори шампуан от 1 литър. Защо да избираш едно, когато можеш да имаш всичко? Открийте още комбо оферти на нашия уебсайт arabicsense.bg. И не забравяйте, Arabic Sense – лукс на достъпна цена. Очакваме ви!